Здравейте, приятели! Вие гледате Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева. В първата част на днешната ни среща ще ви представим провелото се през юли онлайн издание на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020. Знаете, през последните месеци пандемичната обстановка в целия свят наложи промени във всички сфери на обществения живот. В отговор на създалата се ситуация от разпространението на COVID-19 и наложената физическа дистанция, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, партньор на ЮНЕСКО, предложи на фолклорната общност нова възможност за изява и творчески контакти. В резултат, макар и виртуално, Европейският шампионат все пак се проведе и бързо се утвърди като нова форма на общуване, чрез която всички ние и организатори, и участници получихме възможност да преодолеем изолацията и да останем заедно и в това предизвикателство. В онлайн изданието на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020 се включиха над 40 фолклорни ансамбли, певчески и танцови групи, хорове, оркестри, състави за пресъздаване на народни обичаи, индивидуални изпълнители, дуети, трия. Към шампионата проявиха интерес и заявиха участие фолклорни изпълнители от България, Хърватия, Латвия, Словакия, Русия, Румъния, Босна и Херцеговина, Украина. В конкурса се включиха и участници от Малайзия, Иран и Индонезия. Видеозаписите с изпълненията на всички участници бяха публикувани в специално създадена платформа в сайта на ЕАФ, където от 10 до 17 юли зрителите имаха възможност да гласуват за любимите си изпълнители. Участниците с най-висок резултат от зрителското гласуване в отделните категории станаха носители на наградата на зрителите. Високо квалифицирано жури с председател професор Николай Кравцов, заслужил деятел на изкуствата в Русия, декан на Санкт-Петербургския държавен институт за култура и изкуство, определи достойните за лауреатски звания първа, втора и трета степен, както и носителите на специалните награди, препоръки за участие в световния шампионат по фолклор World Folk и победителите в крайното класиране. Шампионатът завърши с онлайн среща на художествени ръководители, членове на журиращата комисия и господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Срещата премина в приятелска атмосфера, като между самишленици и колеги в сферата на фолклорните изкуства, на която бяха споделени както впечатления за провеждането на онлайн шампионата, така и проблеми и идеи за запазването на фолклора по време на извънредната обстановка в целия свят. Участието в виртуалната сцена на онлайн изданието на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020 донесе отличия за най-добрите. Кратко видео с част от победителите, уважаеми зрители. Следва да го видите сега. Сред отличените за специални награди се наредиха специална награда, награда на зрителите в категория фолклорни ансамбли автентичен фолклор, спечели ансамбъл Рейджа от Марет Юниверсити, Сукарта, Индонезия. С специална награда за запазване на нематериалното културно наследство беше удостоен фолклорен ансамбъл Ацидава Пиатра Олд Румъния за съхраняване на обичая калушари. Валентин Тодоров от Средно училище Емилиан Станев, град Велико Търново, България, с ръководител Станимир Демирев, стана откритие на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020.
ансамбъл Иргаванех от Исфахан, Ислямска република Иран, беше отличен със специална награда за видеопредставяне. Детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче към Общински детски комплекс Кюстендил, България, с ръководител Рангел Маджарски, спечели специалната награда на Еврофолк ТВ – безплатно заснемане на видеоклип. Групите с най-високи оценки от журито, заели призовите места, са следните. Трето място – бронзов медал, приз бронзов орфей и ваучер с парична премия от 300 евро за участие в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк спечели смесен хор Латгале от Даугавпилс, Латвия. Художественият ръководител на хора Анита Заране бе удостоена със званието маестро. Второ място – сребърен медал, приз «Сребърен орфей», диплом за вице-европейски шампион по фолклор за 2020 година и ваучер с парична премия от 500 евро за участие в Европейския шампионат, журито определи за тамбурашки оркестър към музикална школа град Дуго село Хърватия. Художественият ръководител на групата Дарио Цебич получи званието «Маестро-академик». Първо място – златен медал, диплом за абсолютен европейски шампион по фолклор за 2020 година. Приз – голямата награда Еврофолк 2020 Гран При Златен Орфей и ваучер с парична премия от 1000 евро за участие в Европейския шампионат спечели Народния хор на детско-юношески фолклорен ансамбъл Граувче, град Перник, България. Художественият ръководител на групата Мариана Янкулова беше удостоена със званието маестро-академик. С участието си в онлайн шампионата участниците придобиват статут на членове на ЕАФ, а оценките от класирането ще бъдат валидни за класиране и в световната ранглиста по фолклор. Пълният списък с резултатите от онлайн изданието на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020 е публикуван на страницата на шампионата в сайта на ЕАФ. А сега, уважаеми зрители, бих искала да ви срещна, макар и отново виртуално, с художествената ръководителка на певиците от Народен хор Граувче, град Перник, който вече разбрахте стана носител на Гран При Златен Орфей и титлата Абсолютен европейски шампион по фолклор за 2020 година. Здравейте, госпожо Янкулова, как сте? Здравейте, благодаря, добре съм, радвам се да ви видя. И ние вас. Сме щастливи от постигнатия отличен успех на вашия.
Как в Перник и в цяла България беше приета новината за победата, която постигнаха вашите възпитанички, златните гласове на Перник? Много хора се радват за нашия успех. Вчера имахме интервю по нашата кабелна телевизия Кракра, които отразиха нашите успехи. Така също много хора в социалните мрежи ми писаха, ме поздравиха мои преподаватели, мои учители, наши конкуренти. Включително съм много щастлива от поздравленията на Ганчо Гавазов, диригента на Широка лъка на музикалното училище, който писа, че това не е успех само за ансамбъл Граус и град Перник, това е успех и за цяла България. Чудесно! Разкажете ни малко повече за Народен хор Граувче. Коя институция представлявате? Кога е създадена формацията? Вие самата от кога работите с него? И разбира се, какъв е репертуара? Малко повече и за него. Да, ние сме Народен хор на детско-юношески фолклорен ансамбъл Граувче на ЦПЛР ОДК град Перник. Това са институциите в миналото, които бяха бивши пионерски домове, дворци за децата. Това е най-хубавия дом, най-хубавия дворец за деца в Перник. Даже бих казала в цяла България. Правен е специално за децата. Има всичко необходимо, което е нужно за децата. И гардероб с национални костюми, които скоро ги подновявахме миналата година, шихме национални костюми. Ансамбълът е на 40 години. На 28 ноември чествахме 40 годишната на ансамбъл Граувче. Имаме още една формация танцов състав към ансамбъла, народен хор и танцов състав, където 2018 година се явихме на Балкански шампионат по фолклор в Хисаря и спечелихме титлата Сребърен Орфей. Като солистите на Народния хор тогава спечелих 11 златни медала, а целият ансамбъл за нашата работа спечели Сребърен Орфей. Така също сме били на много конкурси, на много фестивали. Ето сега от последния месец бяхме и в Русия на два фестивала, където получихме гран-при от Москва награди. Ромаш кафе се казва единия фестивал. Гран-при имаше и за Народния хор на ансамбъл Граувче и за Народен хор Граувки, които са една млада формация от преди една-две години сформирани. Се виждаме от време на време за концерти и за фестивали. И солистите ни, всичките ни участия, както в вашия конкурс бяха наградени. Припомнете ни, вие от кога работите с формацията и ни разкажете малко повече за репертуара. Аз работя с Народния хор на ансамбъл Граувче от 32 години. Това е един дълъг творчески период. Преди 2 години чествахме 30 годишни юбилеи в една рубрика на ОДК Перник, генезис на един творец. Ансамбълът е на 40 години, има много турнета в чужбина, на много фестивали участвал у нас в България. Участвали сме на Орфеева гарба, на Витушки напеви, на Слънце и Дедрен. Много са. Ако тръгна да ги изброявам, просто няма да ни стигне времето. И от всякъде получаваме, както и при вас, най-представителните награди. Репертуара? Репертуарът е предимно от Шопската фолклорна област. Въпреки, че за вашия конкурс фестивал реших да изпратя и една македонска песен. Преди всичко от Шопука пеем и автентични песни най-вече. Песента първата, която е Девойка Църни очи Клела, която спечели в вашия фестивал. Тя е тук от нашия регион. Автентична, аз съм я записала от баба ми и съм я обработила. А музикалния аранжимент обработи моя колега по репетитор Иван Иванов Кордонист, който е един от най-добрите кордонисти в България. Децата с удоволствие пеят с нашия оркестър. Искам тук да изкажа благодарности на моите корепетитори Иван Иванов, Вентислав Андонов
Методи Методиев, чрез които с общи усилия постигаме тези блестящи резултати. Певаме песни от почти от цяла България, но най-вече от нашия регион. Как преминава периода на изолация в трудно време живеем за вас, за възпитаниците ви? Нека тук да подчертаем, че и друг хор под ваше ръководство участва в онлайн шампионата. Става дума за Народен хор Граловки, които също бяха отличени от журито на Европейския шампионат с лауреатско звание първа степен и са на четвърто място в класирането. Та как се справяте с репетициите в тези наистина трудни времена? Ми работиме онлайн, дистанционно. Което е малко трудничко. Само да ви кажа, че на дистанционна работа се работи много повече, отколкото когато е в залите. Защото в залите те се чуват, слушват, се спяват. Докато когато, нали, работиме дистанционно, всеки пее сам, всеки не може да се слуша в другия, да се спее. Много повече се работи на дистанционна работа. Игралките, игралчетата работиха много по време на изолацията и показаха своите резултати. Отличени са от много от 5 конкурса с най-високи награди. Много съм доволна от тях и ги поздравявам за успеха. И се надявам за бъдеще да можем да си работим само в зала. Журиращата комисия определи лично за вас званието маестро-академик само 2 години след като станахте маестро, след участието на Граловче в Балканския шампионат. Как приемате това ново признание? Много съм щастлива от тази титла, така да я наречем, маестро-академик. Не мога да изразя радостта си, просто нямам думи. Много съм щастлива. Наистина много съм работила, но аз винаги така отстрани много критично гледам върху работата си, както и моите колеги също, за да ги постигаме тези резултати. И когато дойде тази титла, всички ме поздравиха за нея, всички бяха много щастливи от този път. В края на тази онлайн наша среща, нека да споделите вашата оценка за организацията на онлайн шампионата, за участниците в него. По десетобалната система 10. Няма как 11 да ви дам, защото винаги, когато сме идвали на вашите фестивали, това не е за първи път. Идвали сме на световни шампионати с солисти, идвали сме на европейски шампионати, пак с солисти, на балканския шампионат, най-вече като ансамбъл се явявахме 2 пъти, 16 и 18 година. И сега 20-та, може би, така през 2 дни. Ние е писано да се явяваме. Няма по-добра организация, откъдето и да съм ходила. Благодарим ви за много това. Много съм доволна от организацията и съм много щастлива от факта, че журито ни оцени с толкова висока награда. А останалите участници как видяхте? Ами аз ги гледах в интернет всички. Между другото, има отлично представители се и конкуренцията е много голяма. И само да ви кажа, докато излизаха вие, докато пишехте резултатите в интернет, аз търся, гледам, че търся и не го намирам. И реших да се обадя на указаните ви телефони. И вашите организатори ми казаха тогава, но вие сте абсолютните европейски шампиони. Опитайте се да презаредите още за наш страниците и ще излезете. Аз като го видях, просто не можех да повярвам. Толкова бях щастлива. Браво! Благодаря ви за това. И децата са много щастливи, само да ви кажа. Добре. Нашето ръководство на ЦПУ РОДК, град Перник, лицето на госпожа Татяна Штанова и община Перник, под чиято шапка сме. Кмета тази седмица ще организира виждане с нас, да ни поздрави за успехи. Благодарим ви за това интервю, да ви върви по вода за напред. Пожелаваме още високи отличия на Граловче, на Граловки. Надявам се следващата ни среща да не бъде по този начин, а да е наживо. И аз така се надявам, с удоволствие ще дойдаме. Заповядайте на всички фестивали и шампионати, които се провеждат под егидата на ЕАФ.
Сега, уважаеми зрители, следва още един отказ от изпълнението, с което Народен хор Граловче зае първата позиция в онлайн изданието на 12-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2020. Вече сме в рубриката Класация песен на месеца и предстои да изпълним пълния и регламент. Следва да ви припомня 4-те песни от класацията за месец август 2020. След това да ви представя резултатите от зрителското гласуване и, разбира се, победителя за 8-я месец на годината. Ще изтеглим жребия и накрая ще ви запозная с новите 4 предложения за 9-я месец на 2020 година. Сега първото, с което ще започна, е припомнене на 4-те песни, участвали в борбата за вашите гласове през миналия месец. През август 2020 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Стани Яно, Стани Мила Севдо. Изпълнява ансамбъл Разложки мераци към сдружение Разложки мераци град Разлог. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Що бягаш, Донки», пее Павлина Христова от Хармали. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец август 2020.
Минка рано станала. Изпълнение на женска фолклорна група Надежда към Народно читалище Христо Смирненски, 1925, град Садово. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията, песен на месец август. Изгряла е Месечинка от репертуара на ансамбъл за народни песни и хора към Народно читалище Саморазвитие, 1924, село Брестник, община Родопи. Така изглеждаше класацията през месец август. Сега дойде моментът, в който да съобщя резултата. Според броя на гласувалите, победител за август 2020 година е песента «Стани, Яно, стани, мила Севдо». Изпълнението е на ансамбъл «Разложки мараци» към сдружение «Разложки мараци, град Разлог». Поздравяваме всички от този състав, както и всички, които гласуваха за тяхното изпълнение. Песента «Стани, Яно, стани, мила Севдо» престоя в класацията 3 месеца. Честито на победителите, честито на представителите на Разлог и на всички жители на този хубав град. Приятели, стигнахме и до момента с менчето. Той е тук до мен. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните, а на първия от тях е изписано името на кого? На Маринела Григорова от Шумен. Честито казваме на дамата от Шумен. За къде ще пътува втората ни награда? Втората награда отива в София при Петър Първанов. Честито казваме и на Петър от София. Остана само още една награда. За Валентина Пейчева от Карнобат е тя. Честито казваме и на Валентина Пейчева от Карнобат. Вие, приятели, може да гласувате за една от четирите песни, които ще ви представя сега, да гласувате и така пак да имате шанс да спечелите награда от нашето предаване. И така, първата песен, която участва в класацията ни за август, е с заглавие «Минка рано станала». Изпълнението е на група Надежда от град Садово. Нека слушаме. Рано е вода донела.
за моен радосилчек. Пак ми е милно и желно за моя малка градинка, за моен радосилчек. Второ предложение за трети месец в нашата класация ще слушаме и гледаме «Що бягаш, Донке?» пее Павлина Христова от Хармали. Третото предложение, първо ново. Кацнала ми е сива гълъбка. Пее Йоана Иванова към школа по народно пеене Славейче при Народно читалище Христо Ботев 1897 град Сливен. Стигнахме и до четвъртото предложение.
песен за България ще слушаме в изпълнение на вокална формация «Щастие» към Национално сдружение «Народно щастие» село Горна Кремена, община Мездра. Приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да се разделим. Аз ще ви припомня, че на телефон 062 62 34 64 може да дадете своя глас за песента, която ви е харесала най-много. За да го направите, може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. Очаквам ви пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Тогава ще видите обзорния филм за 16-то издание на фолклорния фестивал Еврофолк Черно море 2020. Бъдете с нас!